Здравейте, мили хора! Днес съм приготвила един изключителен кокосов сладкиш, който се приготвя за 5 минути, съдържа 4 съставки, без захар и без брашно. Изглежда по ето този изключителен невероятен начин. Гледайте! Здравейте, мили хора! Днес с 4 съставки ще ви покажа как да си направите един кокосов сладкиш, който наподобява вкусът на бонбони Рафаело. За него ще са необходими 250 грама кисело мляко или скир, 50 грама кокосови стърготини, 3 яйца и 2 банана. Всичко слагаме в чопър и миксираме. Така, готово е, блендира се абсолютно всичко. След като сместа ни е готова, предварително съм си подготвила една формичка за кекс с хартийка за печене и изливаме сместа. Слагаме да се пече във фурната на 180 градуса за около 40 минути. Ето го, пече си се. Ето го и нашият сладкиш, да видим как изглежда отвътре. Изключително сочен, вкусен, с уникална текстура. Да ви е сладко!